Може и бяла да е. Сигурно е бяла. Това е бяла. Не дей бърза само. Не. Умори се. Кои са леко? Ето, приготвите ли? А? Кепа, да. Ще трябва. Спокойно. Тя дърпа лодката вече, бе. Насам ще го теглиш. Умори ли? Умори. Уморява още малко. Това е 3-4 кила сигурно. Дръпне да глътне въздух. Ма дали е бяла или е сома? Скоро ще е бяла. Скоро ще да е бяла. Бяла. Пастърва е. Пастърва, човек. Голяма пастърва. Голяма пастърва. Само Щом не дей скочи, бърза. да. Щом скочи, Не дей ние. бърза само и така. Пастъричка. Това над 3 кила 4. Ай, то. Чакай малко да снимам, дай. Ето. Само да не ви обуде някаква купа. Да.